Здравейте, уважаеми зрители! Щом часът е 17, а телевизията БНТ, значи гледате България в 60 минути. Предаването, което има точно един час да ви покаже новините, случките, обичаите и традициите от цялата страна, погледнати през призмата на репортерите и операторите в телевизионните ни центрове. И днес сме подготвили предаване, което не бива да пропускате. Бързам да не губя време. Вижте сега темите накратко. Защо продължава да няма вода в Карловския квартал Сушица? Откриват ски сезона в Банско. Има ли сняг и туристи и изобщо ще има ли сезон тази година? Дезинфектират спирките на градския транспорт в Пловдив. Сега колегите ще покажат цялата и географска точност, картата на България, да видим точките, до които стигаме днес. Ето, виждаме ги заедно. Габрово, Пловдив, Карлово, в Благоевград ще бъдем и в Банско, и в Велико Търново, и в Варна, и в Русе. Сега ще видите и репортерите ни, които ще предават от тези места. Ето ги Станислава, Ралица, Слави и Зорница. Здравейте, колеги! Започваме, уважаеми зрители! Карловския квартал Сушица отново има проблем с нормалното водоснабдяване. Преди няколко дни хората нямаха вода, въпреки че имат достатъчно количество водоизточниците. Преди около 2 месеца ви показахме, че кварталът бе на воден режим заради засушаването. От ВИК Пловдив тогава се ангажираха с проблема, но има ли решение или не? С повече подробности включваме сега Станислава Христозова. Здравей, Стани! Здравей, Мира! Намирам се в една от къщите, в която и през лятото заради сушата нямаше вода. Сега отново няма вода. Причината обаче е една пропускателна решетка, която заради буйните води много бързо се замърсява. Водите стават много големи и това възпрепятства свободното преминаване на водата към водоема и съответно към захранването на домакинствата, на къщите в Карловския квартал Сушица. Доколкото ни е известно, сега в момента имат вода хората, но преди няколко дни нямаха вода. С повече подробности сега ще разберем от Васка. Здравейте, добър вечер. Кажете добър колко вечер. Дни нямате вода? Добър вечер и от мене. Значи 3 дни нямахме вода. Петък, събота и неделя. Петък вечер дойде водата. В събота целия ден нямахме. Дори когато се прибирах, нямах вода и за пиене вкъщи. В неделя на обяд дойде в едната част на квартала, другата част останаха без вода, където е дошла водата след 9, към 9 часа. Хората се запасяват ето с кофи, с бидони, кой каквото може, но вече времето е студено, по-трудно стават запасяванията. Виждаме тук 3 кофи с вода. Те за какъв период от време ще ви стигнат? Казвате, 3 дни не сте имали. Тези 3 кофи, точно около 1 час, това са миени начини, пране, ако има абсурд да стигне водата. Тази решетка, която се затлачва с листата през лятото, през есента, както и в момента, след няколко време идва, става по-студено времето и падат низносови температури, става с лед. Също няма да имаме вода. Казвате, че имате малко дете. Как се справяте без вода 3 дни? Трудно, изключително трудно. Нито може да отиде спокойно да си задоволи нуждите. По никакъв начин. Както каза и Васка, и дори вода за пиене нямаме, защото ние нямаме информация кога водата ще бъде спряна. Лятото заради сушата нямате вода. Сега обаче почти всеки ден вали тук, така ли? Да, точно така е. Лятото проблема беше, че няма вода в реката. Сега проблема е в огромното количество вода, което има. Не е нормално 21 век. Човек да не може да задоволи собствените си нужди. Станислава, да те питам нещо. Имахте обещание от ВИК, доколкото ни е известно, да се реши частично проблема. Да, слушам те, Мира. Да, точно за ВИК Пловдив щях да те питам. Какво казвате? Слушам, Мира. Не може ли да се махне тази решетка, ако затлачва през есента и ако се заледява през зимата? Какво казват от ВИК Пловдив?
От ВК Пловдив, специално за предаването, главният инженер на водното дружество каза, че по отношение на решетката дори на служителите в водното дружество в Карлово им е трудно да намерят решение, тъй като за да отидат да почистват, много зависи от метеорологичните условия. И за това е необходимо да бъде възложен проект и решение на проблема на специална фирма. Ето като чакаме казаха, специално за предаването, и специална фирма, хората стоят без вода. Обещание имаше дадено при поредицата от срещи, които направихме с представители на общината, с представители на ВИК, но проблема си продължава да не е разрешен и ще продължаваме да нямаме вода. Докато не започнат да се предприемат адекватни действия, подчертавам действия, а не обещания, които не се спазват. Като едното от тях беше, че до края на годината ще бъде пуснат допълнително водозахранване от източната част на град Карлово. Нека да попитаме и господина, който все пак има и възрастни хора, доколкото знаем Сушица. На тях им е изключително трудно в тези дни, нали така, когато са без вода. Сушица е едно от населените места, които расте, а не намалява от към население, така че имаме се и възрастни, имаме се и млади, всеки с неговите проблеми. Истината е така, както каза Стоянка, значи беше ни обещано. До нова година ще бъдете свързани с източната част на водопровода на Карло, обаче се оказва, че там източната част, ако отделят вода, която ще бъде само за месец-два в трудните периоди, не за целогодишно ползване, ще затрудним водоснабдяването на източната част на града. Населението на България няма представа какво е това източната част, но там живее така нареченият продажен електорат и червени, сини и целият там. От колко време е този проблем, Сушица? И зимата, и лятото, разбираме? Ами, вижте какво. Така както е тая година, е за пръв път. Обаче това се очаквало да се получи много отдавна, тъй като се е имало докладни, имало се е, нали, разглеждане на въпроса, че очертавало се тая ситуация да бъде вече, че ще бъде създадена. Така че това, че е от тая година, нали, проблемът, не означава, че не е било очакван. Истината е, че нищичко не е направено. Както казаха и преди той говорящите, решетката щеше да бъде, айде да речем, нали, труден бил проблема. Ако беше почнато на време, щеше да бъде разрешен. Притеснявате ли се, идват празници, а не знаете кога може да останете отново без питейна вода? Ами как няма да се притесняваме? Ей го, сега, нали, не е за обща информация, но внучето ми е на детска градина, тъй като не работят, доведоха го при нас, няма вода за... Имате представа за какво говоря. Да, просто да. Без вода животът не е вече невъзможен. Мината на времето на кобилиците и на менците, макар че уж минало, ама ние стигнахме пак до него, благодарение на грижите на ВИК и на разни безотговорни ръководители. Мира, както чухте, проблемите тук в Карловския квартал продължават да бъдат сериозни. Хората са притеснени, имат основание за това. Надяват се да бъдат решени проблемите, но като че ли обещанията, които са били поети от ВИК Пловдив, не дават надежда към момента. Другото, което мога да кажа и казаха от водното дружество за предаването, е, че по отношение на проблема с през лятото, тогава, когато наистина все повече сушата започва да се отразява и да няма вода във водоизточниците, е, че са направили геодезически проучвания, но терена не е благоприятен, за да се използва водопреносната мрежа в източната част на Карлово и за това ще бъде необходимо да бъде изградена малка помпена станция, която да захранва почти целия квартал. Другото, което също така разбрахме, е, че общината е дала уверение на ВИК Пловдив, че ще предостави терен. Но проблемите на хората остават, идват и празници, а дали ще имат вода и до кога, също така не е ясно. Благоприятен или не, теренът няма нищо общо с това, че там живеят хора, и млади, и възрастни хора, и ВИК Пловдив трябва да се погрижи час по-скоро за тях, защото те имат същото право на вода, както имаме и ние. Благодаря ти за това включване. Аз лично обещавам, че ще следим този проблем в развитие. Може би не съвсем като очакваните, но ограничителните мерки срещу COVID дават резултат. Днес националният щаб отчете малко по-нисък процент заболели в сравнение
сравнение с вчера, и все повече излекувани. Все пак в онкологията в Русе разполагат с 37 легла за лечение на болни от COVID. Леглата са в сектора за палиативни грижи, който беше преструктуриран през ноември. Каква е актуалната ситуация там? Сега ще разберем от прякото включване на Ралица Маринова, нашият репортер на място. Здравей, Рали! Здравей, Мира! Намираме се пред COVID-отделението към комплексния онкологичен център. Тук ще видите огражденията, които бяха специално изградени за разкриването на това отделение. А мой събеседник сега е неговия началник, доктор Николай Евгениев. Здравейте, доктор Евгениев! Здравейте, приятно ми! Кажете ми първо, дали всички 37 легла в отделението са запълнени към момента? Не, към момента не са запълнени. Обичайно поддържаме 25-6 пациента. Сега обаче ме направи впечатление, че наложените ограничителни мерки дадоха своя добър ефект. Имаме 10 пациента в момента в отделението, които са на кислород в умерено тежко състояние. Това е добра новина. Това иначе е колко е средният престой на пациентите при вас? Зависи. Имаме пациенти, които лежат и по 20 дни. Имаме пациенти, които по-бързо компенсират и биват изписани на 4-5 ден. Но средно може би 8-9 дни лежи един пациент. А колко лекари и медицински сестри обгрижват пациентите тук в това COVID-отделение? Питам ви, защото стана ясно, че когато беше разкрито, трябваше да се вземе част от екипа на онкодиспансера, за да обслужва това отделение. Основно първи смени работя само аз и още 4 колеги дежурят. 6 или 7 медицински сестри се грижат за всичките болни тук, като дават и дежурства. И така, да ви представя доктор Янакиев, той е един млад колега, който по спешност извикахме, понеже единия колега се разболя от COVID и се наложи да бъде приет в отделението. Нека да чуем сега и доктор Янакиев. Това е първото ви дежурство тук, така ли? Точно така. Притеснявате ли се? Ами, за мен нещата все още са доста динамични, но винаги мога да получа помощ и съдействие от останалите колеги. Доктор Евгения винаги е на среща. Какви са впечатленията ви от работата тук в това отделение? Впечатленията са ми, че в един момент всичко може да изглежда много спокойно, но могат да се очакват и катаклизми, ако мога да ги нарека така, с пристигане на линейки, обаждания и така нататък, спешни състояния и други. Кое за вас представлява към момента най-голямото предизвикателство? Най-голямото предизвикателство е това, че за пръв път реално се сблъсквам с медицинската професия и отговорността, която носи тя. Когато разбирам, че здравето на един човек зависи от мен. Благодаря ви, желая ви успех. Отново се връщам към доктор Евгениев. Как сте въпроса с кислородотерапията на вашите пациенти? Знаем, че при разкриването на това отделение липсваше кислородна система тук в самото помещение. Не, не е така. Има се кислородна система, обаче капацитета ѝ е малък. Причината, за да не се запълват всички легла, е точно това, че когато се съберат тежко болни и имат нужда от голямо количество кислород, много често се изчерпва. За тази цел си помагаме и с кислородни концентратори. Това е уред, който сгъстява стайния въздух и подава 90% кислород. Те са с по-малък капацитет и ги даваме на по-леко болни. И точно това ни е апела, защото има много запитвания от неправителствени организации, от благодетели, които искат да правят дарения. Ако имат желание, бихме се радвали, ако ни закупят допълнително кислородни концентратори, за да могат наистина и всичките 37 легла да бъдат, да има възможност да се провежда ефективно лечение. Дано да стигне този призив до подходящите хора. Кажете ни от какво имате още остра нужда тук в COVID-отделението към комплексния онкологичен център? На първо място е, както казах, кислородните концентратори и на второ място е лични предпазни средства. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Пожелаваме ви здраве на вас и на целия екип. Иначе 129 са разкритите нови случаи на заразени с COVID в Руса и в региона. В община Руса са най-много, разбира се, 95 е техният брой. Това нарежда областта на 7-мо място по заболяемост в страната.
Благодаря ти, Ралица. А ако има нещо хубаво в това, което ни се случва покрай пандемията, е, че повишихме личната си хигиена. Научихме се по-често да си мием ръцете, у дома събличаме дрехите, с които цял ден сме били навън, и дезинфекцираме предмети, на които преди не обръщахме внимание. В Пловдив пръскат, за да дезинфекцира дори автобусните спирки, и то с иновативен препарат за дълготрайна защита срещу COVID-19. Обработката се извършва късно вечер, след като приключи работното време на градските автобуси. Препаратът, който вече се използва и в някои други градове у нас, осигурява нанопокритие по повърхностите и предпазва от вируси. Екипът ни от Пловдив, Галена Паскова и Димитър Рочев, придружиха служителите от общинското предприятие Чистота на вечерното им дежурство с нощи. Здравейте от вечерен Пловдив. Намираме се на една от спирките, която е по един от централните булеварди, цар Борис III, обединител в центъра на града. Тук вече започна дезинфекцията с новия препарат. Всъщност всичко това ще спести и време, и средства, и разбира се труд на общинското предприятие Чистота. Обърнахме се към този препарат поради неговата първо защита, която предлага. Това, че е абсолютно безопасен за гражданите, не предизвиква никакви алергии и на 99,9% унищожава всякакви микробиологии, които се образуват върху повърхностите. До момента колко усилия, колко служители, какви средства са били влагани? Вие разбирам, че всеки ден сте почиствали всички заслони. И от началото на извънредното положение, което беше март месец, до момента наши служители ежедневно обработват 400 спирки с заслони, с дезинфектант. Това е всеки ден? Това е всеки ден, да. Плюс събота и неделя, нали, работи се постоянно, без прекъсване. На каква стойност ви е излизала на ден или на месец обработката до момента, и това ново внедряване на този препарат ще ви спести ли средства? Ще спести, значи на месечна база на нас като предприятие дезинфекцията ни излиза около 1900 до 2000 лева на месец. Докато с новия препарат сумата е 2400 лева за цяла година. Огромна разлика. Така че разликата е поне 10 пъти. Нека да включим и представителя на фирмата, всъщност, която в момента обработва и заслоните. Здравейте, моля да се представите. Здравейте, казвам се Григор Михов и съм представител на фирмата, която всъщност третира тези спирки. Моля да ми кажете, интересен е начина на дейност на този препарат. Самата технология е съвсем съвременна. Тя е иновация номер 1 на Германия за миналата година и представлява нарастването на един нанотехнологичен слой, който веднъж нанесен създава милиарди кристали, като стъклени кристали на повърхността, изключително твърди, остри и положително заредени. Но това не може да се види с просто око, нали, да не очакват зрители. Разбира се, 1000 пъти по-малко от косъма. И тези кристали, силно положително заредени, привличат всички бактерии и вируси, които имат отрицателна външна обвивка. Чисто физически ги привличат, унищожават външната обвивка и ги убиват физически, т.е. механически, без вредности, без резистентност, без странични ефекти. Колко време е нужно препарата да престои, да не бъде докосван от хората? Да, необходимо около 6 часа за 100% създаване на тези кристали, така че ние за това работим вечер, за да можем да осигурим тази защита. На другата сутрин вече технологията е готова и пейките са защитени. И защитата е в сила. Колко трае самата защита, можем ли да кажем? Най- минимално една година. С немските тестове са до 3 години, но така или иначе ние ги използваме минималното време една година за защита, така че една година ви имате антибактериална и антивирусна защита тотална. Господин Георгиев, разбирам, че наистина финансово няма как да бъдат измерени. Вие сте давали до момента само на месец сумата, която сега ще давате за цяла година. Но кажете ми, за колко време ще ви стигне да обработите всички 400 заслона, които са в Пловдив по спирки? По графика, който вървим, предполагам, че до края на седмицата ще сме приключили с всичките 400 спирки. Добре, да кажем обаче, че работите късно вечер, когато вече и автобусите не са активни, за да може няма и да има хора по спирки. Идеята е да няма пътникопоток, за да може да дадем време на самия препарат да се възпроизведе и да бъде вече на сутринта безопасен и абсолютно
използваем. Разбрах ви и последен въпрос. Аз разбирам, че вече препарата е внедрен в болници, в детски градини. Абсолютно, да. Успяхме да третираме всичките детски градини, 64 на брой в град Пловдив. И завършихме последно и две от най-големите болници и останалите, които предстоят в момента. Добре, много ви благодаря. Както разбрахте, продължава дезинфекцията на всички заслони и тя ще приключи в най-скоро време. Не само дезинфекция, нанопокритие по повърхностите на автобусните спирки в Пловдив. Това е предаването България в 60 минути. Грешката е вярна и не е във вашия телевизор. Аз съм Мира Добрева и ме гледате за кратко, докато колежката ми Мариана Векилска е в карантина заради вируса, който застигна и нея. Ние с екипа обаче зорко бдим, всичко да е на ниво. Ето, продължаваме с предаването и сега ще ви кажа какво още ще видите до новините в 18 часа. Кой и как изработва стъклените коледни играчки, които бяха така популярни през 70-те и 80-те? Ще ви покажем рецепта за най-вкусните коледни сладки. Приказна коледна гора с работилницата на дядо Коледа радва най-малките жители на Варна. Инфодемията около пандемията доведе до това, че уж всички знаем всичко за вируса, пък май се оказва, че понякога сме и объркани. Ето, например, от толкова говорене, знаете ли категорично къде, как и при какви обстоятелства може да дарите кръвна плазма? Семейство създаде платформа, която свързва търсещи и даряващи кръвна плазма. Петя Банова е звукорежисьор в Българското национално радио, а съпругът ти Георги – уеб-дизайнер. Преди няколко седмици обмислили как могат да бъдат полезни в борбата с пандемията и решили, че създаването на сайта Дари живот е един много добър вариант. С тях ни среща Ирина Николова. Платформата е създадена от Георги само за 2 дни, но тя започва да работи след около 2 седмици. За да е гарантирана сигурността на личните данни на потребителите, са направени много защити на сайта. Всъщност ние много дълго време се чудихме, т.е. обсъждахме как можем да помогнем. В началото мислихме да дарим известна сума пари, после мислихме да купим предпазни средства за лекарите, но тъй като бюджета ни е ограничен, преценихме, че тази помощ не е толкова колкото на нас ни се иска и продължихме да мислим как можем да помогнем. И всъщност, когато се роди тази идея, бяхме така доста щастливи, че в крайна сметка може би сме измислили начин как да бъдем полезни на повече хора. Нашите наблюдения във Фейсбук, като пускат самите публикации, много бързо отпадат надолу и съответно не остават видяни, не остават нечути, докато при нашата платформа такова отпадане няма. В платформата има 2 вида категории – търся и дарявам, а всеки потребител в рамките на 1 месец може да направи само 2 обяви. Тя трие всички неактивни автоматично след 30-я ден, пак с цел, нали, да дадем реален шанс, кои са активни, кои не. Също така да не се претоварва платформата, тъй като много заявки има към нея и най-вече цел сигурност. В сайта вече има регистрирани около 40 души, като 8 от тях са дарители. Потребителите сами решават каква информация за себе си да публикуват и дали да оставят телефонен номер за контакт. А това, което ние сме предоставили като възможност, е хората да се свързват директно едни с други. Ние по никакъв начин не гарантираме намирането на дарители, доставката на кръвна плазма и въобще не участваме в процеса по намирането на кръвна плазма. Просто сме създали възможност чрез тази платформа търсещите да си напишат обява, че търсят, дарителите да следят актуалните обяви и вече те едни с други да се свързват директно. Така избягваме възможните варианти за грешка от препредаване на информация между посредници. Регистрацията в сайта е напълно безплатна. Изрично сме посочили в сайта, че ако някой потребител поиска на друг потребител в замяна на дарената плазма, било то пари, било то някаква друга услуга, потребителя веднага трябва да сигнализира до нас и до органите на реда, тъй като платформата е за безвъзмездно даряване на плазма. За популяризиране на платформата семейството разчита на социалните мрежи, а откакто работи вече има спасен един човешки живот.
За хората, които карат ски или сноуборд, следващите минути ще са от особено значение. Отиваме към Банско. Ще отворят ли ресторантите и механите след 21 декември? За сега на този въпрос отговор няма. Със сигурност обаче от утре ски зоната в Банско ще заработи на пълни обороти. С това Банска ли спазва традицията първи в страната да откриват сезона на ските? Кои писти ще работят? Как ще бъдат спазвани противоепидемичните мерки и какви са очаквания на бизнеса за новия сезон? От Банско сега предава Слави Илиев, нашият репортер. Здравей, Слави! Здравей, Мира! Намираме се в ски гардероба на зимен център Банско, часове преди старта на новия сезон. За разлика от предни години, сега няма да има слалом на звездите, няма Марк Жирадели, но пък за сметка на това има добре подготвени писти, кабинков лифт, ски гардероб и всички необходими неща за белите спортове. Може би съдбата си знае и си държи всичко в свои ръце. Заедно с моят оператор Димитър Балджиев, точно преди 9 месеца затворихме Банско с карантината. Сега я отваряме отново двамата заедно за новия ски сезон. Какви са очакванията обаче на хотелиери и ресторантьори? Ще доведат ли повече туристи старта на новия сезон? Чуйте в следващите интервюта. Готови сме да посрещнем всички гости, които са любители на зимните спортове. Зимните спортове укрепват, безопасни са. След днешното предложение на щаба имаме нагласата да отворим и заведения за хранене към хотелите. Разбира се, спазвайки всички мерки за безопасност. Имаме запитвания, особено след днешния ден, тъй като нали, в медиите излезна информация, че наистина има възможност за облекчаване поне на тази мярка за хотелиерите. Имаме доста запитвания. Имахме запитвания, които не бяха потвърдени. Сега вече имаме и потвърждения. Надяваме се да останат нещата така и наистина след 21-ви заведенията за хранене в местата за настаняване да отворят. Очакванията са да имаме туристи в следващите дни, които наближават празниците и съответно за сезона. Надяваме се да имаме все пак сезон, въпреки ситуацията в момента в страната. Аз лично вярвам, че ще имаме сезон, дори с леко закъснение, може би още към 15 януари горе-долу се надяваме всички. Зависи всичко, нали знаете, от правителствата. Дали ще се пуснат границите, дали колко заболели има. Нищо не зависи нито от нас, нито от вас, нито от никой. Сигурен съм, че любителите на белите спортове тръпнат в очакване. С Иван Обрейков, маркетинг директор на ски зона Банско, ще така доуточним някои неща. Здравейте! Здравейте! Часове преди старта. Да. Ами старта... Много благодарим на Всевишния, че тук няколко дни имаше много силен сняг в планината. Условията в планината са прекрасни. Днеска бях горе на плато, беше слънчево. Предполагам, че утре прогнозата е такава. Иначе ще работят 7 писти, няколко лифта, които ще извеждат хората в горната част на планината. Иначе кабинковата линия, въжена линия ще работи. Достъпа става вътре в помещението с задължително с маска на разстояние минимум 1,5 метра. Кабините се дезинфекцират 3 пъти на ден. Има ли ограничение за хората в кабините? Няма. Кабината побира 8 човека, но предполагам, че в този етап на откриване няма да има толкова много хора. Прозорците е хубаво да са отворени, за да има проветрение. Задължително с маска. Също на въжените седалкови линии също хората трябва да бъдат с маска. Дори и по пистите? По пистите вече там всеки решава сам, но маската е много популярна, поне от 30 години специално при скиори, независимо. Шал, бъв. Шал, бъв или маска, няма значение, но когато наближат лифтовете, те трябва да си слагат нормалната маска. Сега тук има едни линии, които сте разчертали, специално в ски гардероба има линии, които сте разчертали. Какво означава? Да. Ами това е допуска. Тук минимум по 15 човека ще влизат в гардероба да се оборудват с обувки и с ски. Входа е от една страна, изхода е от другата страна, така че всички трябва да спазват тези изисквания. На входа ще се мери температура, ски групите ще са максимум 10 човека, като сутрин на всички трябва да се мери температурата. Слави, за всеки случай.
Да, за да се провери дали всички са в добро здравословно състояние. Да, разбира се. И вече Слави, ако има някой с надвишена температура, вече трябва да вземе мерки. Чувам те, Мира, да. Да попиташ, господин Обрейков, каква е цената на картата за лифта тази година? Целодневна цена. Да, това също е много важно. Цената на лифта за тази година, господин Обрейков? Цените са много. Цените са много. До края на годината имаме промоция на сезонната карта, която за възрастни 1300 лева. И ако човек си вземе и идва редовно, един ден може да му излезе 20-25 лева, зависимост от посещенията. Имаме нови цени на уикенд пакети семейни. Има семейни карти също сезонни, така че много цени има. Цената за възрастен е 70 лева. Дневната карта. Но моя съвет е да преминат към други. Има 20 дневни карти, които също излизат, както се казва, на сметка, така че всеки трябва да си... Казахте за Всевишния, валя сняг, но уредията работят с пълна пара. Но за съжаление сега не могат да работят, тъй като е доста топло в планината и нямаме минимум минус 3 градуса, за да са ползотворни. Иначе имаме две нови снеготъпкащи машини, много модерни, 20 нови уредия, които са с голям обем на производство на сняг, така че се надяваме, когато температурите паднат, да може да реагираме с уредията, тъй като ни трябва още сняг. Не може да отворим всички писти, подготвяме ги логистично. Тази година отгоре надолу ще подготвяме. По принцип почваме отдолу нагоре, но сега е обратното, тъй като много хубав сняг има в планината. Добре, благодаря, господин Обрейко. Само да допълня, че при ски учителите и уроците за начинаещи също има промяна. Там е възможно в по-ограничен контингент от хора да се учат да карат ски. А също така предложенията на Министерството на здравеопазването е, ако може ски учителите да преподават индивидуални уроци. Това е от ски гардероба в ски център Банско. Утре стартира зимния сезон в Банско. Благодаря ти много за това включване. Индивидуалните уроци струват малко по-скъпо, но пък винаги е хубаво човек да си вземе учител, за да може да е сигурен, че наистина кара добре преди да се пусне на белите писти. Благодаря много за това включване. В Техническия университет в Габрово вече работи първият извън столичен технологичен парк. Това са 14 уникални лаборатории, които не могат да се видят никъде другаде в страната. За какво служат? Ами, например, различни предприемачи могат да правят тестове на производството си. Нещо повече. Този технологичен парк е нещо като своеобразен алманах за младите учени, които могат да усъвършенстват знанията си съвсем практически и на терен. За всичко това сега на живо ще ни разкаже и покаже репортерът ни Мирела Дончева. Мирела. Здравейте! Както знаете, още от времето на Възраждането Габрово е известен като един много важен и стратегически индустриален център. В този момент, по време на пандемия, целият модерен бизнес свят, както и научният свят, са вперили поглед точно в този технологичен парк към Техническия университет в града, който ще бъде изключително важен за развитието именно на съвременният модерен бизнес, който да бъде конкурентно способен на съвременните световни пазари. Не само у нас, не само в Европа, а и по всички останали континенти. Това е една много дългогодишна мечта на всички хора, които работят за развитието на Техническия университет в града. В него има 14 лаборатории, които ще могат да бъдат използвани както за съвременното обучение на студентите и докторантите, така и на хората от бизнеса. Повече за това сега ще ни разкаже ректорът на Техническия университет. Здравейте! Здравейте. Както казах вече и аз, това е една ваша много дългогодишна мечта. Колко време отне реализирането на този проект? Да, това наистина беше една сбъдната мечта на мен и много колеги, с които работиме повече от 8 години. Това се случи преди няколко седмици. Официално срязахме лентите на технологичния парк. Това е едно изключително модерно съоръжение за област Габрово, за Централна България, бих казал за България като цяло. А
Сега ще ни покажете и три от лабораториите. Няма да имаме възможност да влезем навсякъде, но къде се намираме в момента? Наистина, три лаборатории, следващия път пак три, но логически започваме с светлината. Нека първо бъде светлина. Какво означава това? Какво ще видим от светлината в тази лаборатория? Тук е и заместник ректора на Техническия университет, който всъщност ще ни разкаже какво представлява тази сфера. Здравейте, добре дошли. Тази сфера е най-съвременният уред в България за измерване на светлотехнически и електротехнически параметри на различни видове лампи и осветителни тела. Тоест, в бита на всеки от нас това нещо, енергоспестяването, в момента е нещо, което много ни вълнува. Да, този уред може да докаже нивото на енергийната ефективност и класът А, Б или С, който е написан на опаковката, и да бъде много полезен както за потребителите, така за контролиращите органи, а също и за евентуалните производители и вносители на различни видове лампи в България. Професор Железаров, предлагам ви сега да вървим и към другите две лаборатории, в които също се случват изключително важни неща за бизнеса и за науката. Нали? Заповядайте. Професоре, докато вървим към следващата лаборатория, да ни разкажете какво всъщност ще се случва тук. В тази лаборатория рентгена ще се използва не само за диагностика на човека, а за индустриални цели. И колегата, който работи в лабораторията, ще ви разкаже по-подробно. Здравейте и на вас! Това, което успяхме да разберем, е, че всъщност тази машина е уникална за България. Точно така. Това е единствена по рода си апаратура от последно поколение, с няколко нови модула, които ги има за първи път на територията на страната, които позволяват много бързо и качествено анализиране на продукцията на фирмите във всякакви сфери на индустрията. Професор Железаров, по този начин всъщност тази лаборатория и лабораториите в целия технологичен парк дават шанс на малки, средни, големи производители да правят реални изпитания на своите производства, което е трудно осигуримо финансово. Това беше една от главните цели, които ние си поставихме при създаването на проекта, и мисля, че успяхме. Голяма част от тези лаборатории ще бъдат акредитирани, за да бъдат признавани, така както каза Владо, тези свидетелства и да могат да бъдат използвани от бизнеса по целия свят. Къде ни водите сега? Това е едно много интересно място, но не за ловците. Тук се използва електронна пушка, с която в среда на вакуум се правят уникални заварки. Но по-подробно ще ви разкаже Борислав. Да, здравейте. Доколкото разбрахме, подобна технология, освен че е уникална за нашата страна, за Балканския полуостров, е и технология, която се използва в НАСА. Точно така. Изключително се гордеем, че можем да представим технологията в България, която ще се съперничи с военната, с авио и космическата индустрия. Благодаря ви много. На финала на това представяне на този технологичен парк искам отново да попитам професор Железаров. Освен това, че този технологичен парк е изключително полезен за бизнеса, той ще е изключително полезен и за вашите студенти, които ще имат възможност да се включат в реални бизнес проекти. Точно така. Студентите ще могат да участват в проекти, да се докоснат до съвременната техника, но не само студентите. Ние искаме и учениците, още нашите потенциални бъдещи студенти да влязат и да видят какво дава света на техниката за тях. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Това е от Габрово, където за пореден път региона учените и бизнеса доказват, че не случайно. Още по времето на Възраждането този регион е бил определен като българският Манчестър. Добре, това е от Габрово, а пък във Велико Търново колегите ни намериха изключителна новина. В дните, когато спортът в зала и стадионите са затворени, група ентусиасти в Старата столица имат възможност да тренират всеки ден на стадион, без да нарушават забраните. Всъщност става въпрос за първия в България горски еко-стадион, от който сега наживо включваме Зорница Илиева, неуморната Зорница, която пак намери нещо изключително да ни покаже.
Здравей, Мира! Здравейте, уважаеми зрители! Това е истина. Отново попаднах на находка, която удиви мен. Предполагам, че ще удиви и вас и се намирам на място, от което не искам да си тръгна, в гората, а в същото време съм в града, в един от крайните квартали, на края на един от крайните квартали, в Велико Търново, неподозирано красиво място. Все едно съм в сърцето на Балкана. И там, в сърцето на този Балкан, се намира един истински стадион, повярвайте. От един час съм тук, направих оглед, защото вече е късно, правя тая оговорка и най-вече е тъмно и не можете да видите това, което видях аз с очите си, но съм абсолютно респектирана. Това е горски стадион. С две обиколки, две кръгчета на стадиона. Това е табелата, която дава начало на големия кръг от 500 метра. Е една обиколка и денивелацията е 3 метра. Ето създателя, вдъхновителя. Първия човек на този стадион. Първия вие сте и човека, който го създава, го измисля, го поддържа. Нямам думи. Владо Пановски, добър вечер, здравейте и поздравления. Ами, какво да ви кажа? Удивена съм, господин Пановски, наистина. Идеята е на дъщеря ми. Когато беше на 10-11 годинки, ние живеем и тук, няма и километър в последните блокове на квартал Бузлужа. И знаете как е, да ходим да тренираме и зиме, и лете, се хващаме градски автобус, да ходиме и детето вика, тате, тук е така хубава горичка, защо да не си направим, вика, тук един стадион, който да си ползваме поне два пъти, три пъти в седмицата. Тени, като и колко години става това? Това е началото на века. 2001-2002 година, дъщата беше точно, тя е 91 година, на 10 години ми даде тази идея. И си признавам така, в идеята е нейна и в нейна чест създадох този горски стадион, като първоначално обиколката беше, виждате е тук, около 340 метра. Така просто... Тоест от тук, където тренират, между другото, Мира, виждате хора, които те си идват тук всеки ден да тренират, в момента загряват и накрая на нашето включване ще си тръгнат на редовното кръгче обиколки, да, които си правят. А да те питам, Зори, плащат ли някакви дребни, макар някакви пари за това, че могат да тренират, а човека поддържа очевидно нещо, което е направил сам. Въпросът ти е много точен. Не само, че това е безплатно, никога не е имало такса, а господин Пановски, инициатора, е единствения, може би, в света, който дава пари на този, който иска да тренира, например, е склонен да плати на мен, ако аз се съглася да тренирам. Ако се съгласите да тренирате... Аз съм я за първи път в живот. И е много важно да покрите определен норматив. Кой е норматив? Съм направил една голяма обиколка от 100 стъпала на обиколка, където денивелацията на една обиколка е 25 метра. Когато направите 30 обиколки с темпо 2 минути на обиколка, като дължата на обиколката е 400 метра, тогава получавате 30 лева премия и това е всичкото в рамките на 1 час. Но понеже сте жена, имате право на толеранс от още 5 минути. 1 час и 5 минути, получавате 30 лева. За 1 час, мисля, че за Европейския съюз това е достойно заплащане на труда. 15 евро на час. Невероятно. Аз ви предлагам, освен това, когато завали, което се очаква всеки момент, господин Пановски идва тук да разрине пътеките, двете кръчета на стадиона, за да може всички хора, които идват, да им е разринато и да бягат хубаво, да не се наранят. Тук му е скрита на специално място лопатата. Предлагам, вървете, вземете. Аз през това време ще ви представя още един невероятен за Велико Търново и за цяла България човек. Да кажем, господин Грозданов, тя пък камерата замина, ама ще се върне сега да ви покаже. Всъщност, господин Пановски, организатор на това, на този стадион, истински стадион, който отговаря на критериите за стадион, според мен, е твърде скромен. Това е един изключителен човек, заедно с съпругата си и децата си. Едно от светилата на българската лека атлетика, национална ли така? Ами, такъв човек не знам дали има в България, като Владо Пановски. Той със собствения си труд, с една мутика, с двете си голи ръце е сътворил това съоръжение, без нито една стотинка финансиране. Да. Дори така 2013 година, когато вече му беше завършен в този вид стадиона му, идвах тук и така виртуално му поднесох един нотарален акт, за да открием стадиона с бутилка шампанско. Да, да. С много ентусиазъм, виждате, въпреки... Вие също сте известен, нали? Аз трябва да поканя трети човек и вас да похвали. Това е господин Грозданов, който дълго време работеше в общината, така че Владо Пановски имал и връзки в общината. Този виртуален акт не е случайно. Обаче вие сте изключителен спортист, както и вие, цялата ви фамилия, до внуците. Господин Пановски се върна и донесе лопатата. Вижда се, че греблото ми е ползвано години наред и време е вече моя брат Румен да вземе мерки. Братко, виждаш, тук шперплата вече почти на
половината е такова, трябва да го ремонтираме. Господин Пановски, сега времето ни свърши. Аз съм склонна да приема вашето предизвикателство, да видим дали бих могла да си заработя. Това са най-трудните 30 лева, които бих заработила в живота си, но да речем, че поем ангажимента да опитам. Благославя ви с това мое сърце. Аз съм го намерил тук на горския стадион, когато съм работил. Обичам активните хора. И съм си го направил като патриот с триколора на България. Обичам активните хора и съм сигурен, че и Господ Бог. Още много неща имаше за разказване. Предлагам хората, които загряха, това да ни е финала на включването, да тръгнат по началото на този стадион. Мога и аз да кажа старт. Това е изключително за мене, да. Без да се включвам. На добър час ви желая! Наистина впечатляващо включване и впечатляваща находка, Зори. После пак кажете, че не сме уникално предаване. Как не, когато ви показваме толкова уникални хора, със сигурност с този човек ще се срещнем отново. Най-малкото аз ще го срещна лично. Ще отида там с една хубава нова лопата и най-малко бутилка шампанско. Това е България в 60 минути. Надявам се, че предаването ви е интересно. Използвайте сега краткото прекъсване за реклами, за да харесате страницата ни във Facebook. Разбира се, там може да ни пишете идеи за репортажи или да ни покажете добрия пример. Ето за такъв човек, който видяхте току-що, или пък за някакво събитие. Нашите репортери са в цялата страна и са винаги в готовност да заснемат това, което си струва да достигне до очите ви. Продължаваме след малко. Ето ни обратно в студио 6 на БНТ. Тази Коледа определя, но е по-различна от всички останали. Но пък коледите в близкото минало бяха по-различни от онези в нашето детство. Сигурно и вие често се сещате за памука върху клонките на елхата у дома. Нямахме изкуствен сняг. Или пък гирляндите от хартия, които си изработвахме сами в часа по трудово. Аз лично си спомням и акумулатора от ладата на татко, благодарение на който гледахме новогодишната програма на българската телевизия, защото често дори на нова година спираха тока. Следващите минути са за един човек, който връща духа на Коледа от хубавите детски спомени. Той е Иван Станев и е част от социалното предприятие за хора с увреждания в Пловдив. Те творят онези малко позабравени, но истински и красиви стъклени играчки за елха. Репортерът ни Николай Райшинов обаче предлага да видим и работилницата, в която те се изработват, по автентична технология. Аз съм, може би, последният мохикан в България, който продължава да поддържа този прекрасен занаят. Всичко това изисква много дълго време на работа, за да стигне човек до едни добри умения. Значи характерното е, че прекалено дълъг е процесът на обучение. Необходими са между 5 и 10 години човек да научи първоначалните неща, а после цял живот, за да усъвършенства това, което е научил. Има ли си точно име този ваш занаят? Да, на занаята се казва ръчно изработване на стъклени изделия чрез издухване. Това е занаят номер 24 в списъка на занаятите. И наистина аз съм единственият майстор на духа на стъкло в България. Явявам се, може би, специален пратеник на дядо Коледа, за да ви задам един въпрос. Брои ли сте колко играчки са минали през вашите ръце и колко домове са украсявали? О, не. Не мога да кажа, но бих казал, че милиони. 42 години се занимавам с това. Наистина желанието, което имам във всеки български дом, да има по една истинска коледна играчка. Казвате последния мохикан, но тук до вас се намира един от вашите ученици. Как се справя той? Чудесно се справя. За кратко време постига това, което аз съм успял да постигна с години и съм много удовлетворен, че най-после намерихме начин и форма да продължим този занаят. Всъщност след нагряването материала се издухва и се образуват тези така кристални топки, които всички слагаме на елхите си. Да, дали е топка, бисулка или друг. В зависимост има тук една пръчица или две пръчица. Та, в момента е една. И това е за топчица. Лично на мен тези играчки ми напомнят детството. При вас така ли е? Да. Връщата. Щеш, не щеш. Така си. Какво беше усещането, когато направихте първата си коледна играчка? Върнахте ли се към детството? Ми не, по-скоро като красиш елката, тогава се връщаш.
След като издухваме от стъклото една стъклена форма, тази стъклена форма, вътре в нея вкарваме разтвор на сребърен нитрат, който дава този прекрасен сребърен блясък. Това е един химически процес, открит от немски химик Юлиус фон Либих преди 20 години. И след като получим вече истинско сребърно украшение, то е направено с истинско сребро, за разлика от китайските, които се правят с алумини, след като украшенията изсъхнат, на тях им се придава вече цвят с различни лакове, които дават различния цвят, златно, червено, синьо. От стъклодухното ателие играчките идват при нас в ателието за декорация на керамика и стъкло, след което избираме модел или създаваме нов и ги украсяваме. На какво ви напомнят тези играчки на детството, като че ли вече трудно могат да бъдат намерени в масовите магазини? Определено много хора казват, върнахте ме в детството, когато имаше преди 90-та година предимно стъклени играчки, ръчно рисувани. Какво се изисква, освен сръчност, освен художествено майсторство, за да се случат тези играчки? Усет към естетиката и желание да придадем коледното настроение на хората, при които ще отидат. А търпението? Търпението е изключително, да. Също, защото много трябва да се внимава във всеки един детайл, за да може той да се комплектова с настроението, с цветовете и с всичко останало. Каква е крайната съдба на тези играчки, освен че красият вашето коледно дръвче? Крайната съдба на тези играчки е да отидат при нашите клиенти и да зарадват техните домове. А купувайки от вашите коледни играчки, те всъщност участват в една благотворителна дейност, подпомагат хората с увреждания, нали така? Идеята на предприятието е да даде заетост на хората с увреждания и всеки, който си купи наш продукт, директно помага на хората с увреждания. Това те да имат заетост, да бъдат ангажирани и да бъдат пълноправни членове на обществото ни. Така да завършим с връщане и спомен към нашето детство, когато и коледните играчки не бяха китайски, а истински, направени от ръцете на нашите майки, баби или пък прочутите български заводи за коледни играчки. Въпреки пандемията, актьорите от Варненския куклен театър са намерили начин да зарадват своите малки почитатели за Коледа. На лятната театрална сцена се появи Приказна коледна гора с работилницата на дядо Коледа и къщичката на неговите помощници джуджетата. За вълнуващата среща на децата с куклените актьори и за забавленията на открито ще ни разкаже сега Нивелина Няголова. В интересен вид те намирам, Нивелина. Така, Емира, здравей. Как по друг начин да ме намираш, след като се намирам в Приказната коледна гора, но подозирам, че ето сега всичко ще се оправи. Здравей, Емира, отново, вече в пълен размер. Сега, Коледната гора. Приказна коледна гора. Тя е разположена във Варненския театър и радва децата в навечерието на коледните празници. И повече за тази инициатива сега ще разберем от Вера Стайкова, която е директор на Кукления театър. Здравей! Ето, имаме си и полярна мечка. Все пак това е Приказна гора, така че има всичко, всякакви приказни герои. Здравейте, кажете ни представлението кога са и защо решихте на открито да правите? Защото на закрито много хора смятат, че е опасно и може би така трябва наистина. Имаме само малко спектакли, които са на закрито в събота и неделя. Но тази Приказна гора решихме да е подарък за всички деца, на Варна, които могат да дойдат и на открито да се забавляват тук сред тези невероятни коледни дървета, както и разбира се с Бялата мечка, с госпожа Джингъл Бела, с Приказния вълшебник, още взето с всички герои, които в кукления театър никога не липсват. Добре, сега, понеже е Приказна гора, искам да отидем и при дядо Коледа, който е тук. Разбира се, това деца е всъщност е парзалката, където децата си казват своите желания и дядо Коледа ги посреща на отсрещната страна, в края на парзалката, за да им обещая, че ще им изпълни желанията. Да, как се справяте с писъка?
списъка е приет, джуджетата вече работиха по него и мисля, че подаръците вече са почти на път. Почти готови са. Изчакваме само последните желания, които те ни пращат в последния момент, тези, които не са успели да ги напишат. Така че имаме още малко време. Побързайте, скъпи приятели. Моите джуджета са под пара. Добре. Очакваме от вас всички деца да получат своите подаръци. Всеки ден представленията тук в Кукления театър. Заповядайте във Варна. Благодаря ви много за това включване. Такива бяха нашите 60 минути днес. А останете с прогнозата за времето и новините. Ние с вас ще се видим отново утре, точно в 17.